The tickets to Italy. Yeah. No. Ядем пица. Италия, първата пица. Сме ядосани. Първата ни пица в Италия. Ей! Не. Помпей, когато българи са оплатяли метрото. Софи. Hola. Buongiorno. Buongiorno. A posto? Jedem sodolet v centra na Rim. E tam je... Kaži buongiorno. Buongiorno. Buongiorno, amici. Oh, treperi mi rakata. Ok, Чакаме на опашка за Колизеума. Христа е арт. Христо е прекалено арт. Can't handle this shit. Си, си. Оджи абямо темпо, темпо. Вижте каква златна опашка, тя продължава. И сега разбрах, трябва да се трябва да се трябва за Колизеума. Не, че бият, не. Значи трябваше да слезем от термина. Христо се ядоса. Христо, реална ли си? Не, аз ще говоря с вас. Христо, възможна ли си? Краси, Христо, възможна ли е? Даже не е реална. Рома! Дове посямо манджа. Това е... Христо вече има в цел живота да се ожени за милионер, за да може да й купи арката на Тит и тя да стане Аркади и Христа, а не Аркади Тит. Лизем. Така, ако Христа не мрънка до 9 часа, че я болят краката, аз съм длъжна да й направя масаж на краката. Ау! Ама след като се изкъпе, нали? А, да. Да. Така че... Така че, да. Май се фактъпнах, ма нищо, аре ще го... Ще стане. Все ще измрънка там. Мое съжаление. Обичаш краката. За нос, брато. Да. Това лесно да мажа. Е, да. Трудна е техника. Аз на тези съм аз се цикъм, съм всичко, в смисъл самите движения са ми по-различни. При тези са с по-особно. Трябва да удреш по-силно. Да си правят селфи и сме в римското трамвайче. Има поп. Черен. Ичко. Аз
последната ни вечер в Рим. Да. Най-красивия град на света. Лондон, Берлин, Париж. Кристо, здравей, кажи нещо. Реален ли е? Реален ли е Рим? Не е реален. Аз го намерих между другото. Това не е реален. Това е Боян, а това е Софи. Хей, сей хей.